Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти за днешния ден, че ни опази живи и здрави, прости ни, каквото от Те наскърбихме. Благодарим Ти, че ни събираш на вечерна молитва. Идваме при Теб с нашите проблеми, нужди и с благодарение. Ние Ти благодариме за Твоята милост, която показваш към Твоя народ. Амин. Молиме Те, Господи, бъди с нас тази вечер. Помагай ни, изобличавай ни, насърчавай ни, утешавай ни, изцерявай ни, спасявай ни, Господи, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, кланаме Ти се и Те величаваме, Свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на святото Ти име. Амин. Амин. Айде да прочетеме нещо. Не ставайте, не ставайте, понеже в събота попитах колко от вас знаят кои са родителите на света Дева Мария и се оказа, че много малко хора, десетина души знаят, другите не знаят и от вас сега ще прочетеме нещо за живота на родителите на Майката на Господ Исус Христос, за да знаеме, да не бъдеме незнаещи и да ни подхлъзват хората, които се настройват против родословието, против роднините на Господ Исус Христос и против самия Него в крайна сметка. Това е свързано с раждането на Божията майка, Света Богородица и живота на нейните родители. А те се казват Йоаким и Ана. Божият промисъл подготвил постепенно появяването на Света Дева Мария. Дълга редица поколения благородството се издигало непрекъснато, човешката природа стала по-съвършена, докато най-после благословената двойка Йоаким и Ана се явила като благодатна почва, на която могла да поникне такава чудна издънка през Света Богородица. На три дни път от Йерусалим се намира малкият градец Назарет. Там живеели праведните Йоаким и Ана, които Светата Църква нарича Бога Отци. Йоаким произхождал от Давидовият род, а Света Ана от рода на Аарон. Били много щедри, милосърдни. За себе си изразходвали само една трета от доходите си, другата трета жертвали за храма и последната трета раздавали на бедните. Всекидневна скърб помрачавала живота на тези добри хора. Няма ли деца? У израелтаните това се считало за голямо нещастие, понеже бездетните родители се лишавали от надеждата да имат за свой потомък очакване месил. На един от големите празници Йоаким дошъл със свои роднини в Йерусалимския храм, искал да принесе жертва на Бога. Храмът бил препълнен с народ. Застанал Йоаким пред първосвещеник и му открил желанието си. Първосвещеникът почнал да го укорява, че заради греховете му Бог не го е благословил с деца. При това положение той не бил достоен да принася жертва. Йоаким се натъжил дълбоко, излязъл от храма, като се утешавал с мисълта за безбройните милости на Бога към израелския народ. По някое време скръпта му обаче станала толкова голяма, че не можел да се върне в къщи. Отишъл в пустината, където пасяло стадото му. Там прекарал той молитва и строг пост 40 дни. Молел се усърдно Бог да се смили над него, да извърши чудо, да стане и той баща, както някога Авраам станал баща в дълбоки старини. Веста за тревогата на Йоаким в Йерусалим стигнало до Назарет.
до Ана. Тя затъгувала дори повече от мъжа си, считала себе си причина за бездействието им. И като мъжа си почнала също тъй горещо да се моли на Бога да я облагодетелства с рожба. Веднъж като работила в домашната си градина, видяла пред клоните едно лаврово дърво, на едно лаврово дърво гнездо с малки птичница. Гледката на това щастливо гнездо я хвърли в още по-голяма скръп. Само аз, Господи, казала тя с сълзи на очи, съм мъртва и безжизнена, цялата природа те прославя със своите плодове. Всички се радват на свои деца. Само аз съм бездетна като безводна пустина. Господи, Господи, ти си дарил на Сара в старините и син. Чуй мене и аз ще ти принеса роденото от мене в дар, за да бъде благословено в него твоето милосърдие. А наплодил от цялата си душа в тая молитва. И ето ангел Господен застанал пред нея и казал: Ано, Ано, твоята молитва е чута, твоите вопли преминаха облаците, твоите сълзи капнаха пред Господе. Ти ще родиш благословена дъщеря, заради която ще бъдат благословени всички земни родове. Чрез нея ще бъде дадено спасение на целия свят. Ще я наречеш Мария. Ана веднага дала обещане, че ако роди дете, ще го даде в служба на Бога. Преди да сподели своята радост с мъжа си, тя отишла в Йерусалим, хия храм, за да благодари на Бога и там да повтори своето обещание. В това време ангел Господен се явил и на Йоаким в пустината и му казал: Бог чу твоята молитва, жената Ана ще роди дъщеря, която ще бъде ваша обща радост. За да се увериш в моите думи, иди в Йерусалим, там при златните врата ще намериш жена си, на която вече е възвестена тая радост. Щастливите съпрузи се срещнали в Йерусалим, разказали си взаимно за явяването на ангели и принесли заедно жертва в храма. На 9 декември Света православна църква чества празника зачатие на света Ана. Това е денът, в който света Дева Мария е зачената в утробата й. 9 месеца след това, на 8 септември, пречистата Дева се родила на света. Като навършила 3 години, малката Мария, бъдещата пресвета майка на Божия син, Господ Исус Христос, била заведена в Йерусалимския храм. Тъй родителите изпълнили обещанието си, предали своята единствена рожба в служба на Бога. В това време при храма живеели в отделни малки килии мъже, жени, девици, които посветили себе си изцяло на Бога и тъй водили чист, благочестив живот. Те били предобрази на днешните християнски монаси и монахини. Тържественото шествие Ана си приближила с детето към храма. В ръцете на девойките, които придружавали Мария, както и в ръцете на другите присъстващи горели свещи. За да посрещнат идващите Йоаким и Ана, с пение излезли из храма свещеници, начало с първосвещеника. Ана поставила отрочицата Мария на първото стъпало на храма. Който имал 15 високи стъпала и станало голямо знамение от никого не подкрепена, Дева Мария изкачила леко и право всички стъпала. По чудо се изписала по лицата на всички присъстващи. Малката Мария била оставена, като другите девици, да живее при храма. Тъй се лишила тя от родителите си, предадена и цяло на Бога. Починал баща Йоаким на 80 годишна възраст. Като останала сама, света Ана се принесла от Назарет в Йерусалим. Здобила се с жилище близо до дъщеря си.
молила се постоянно в храма до своята смърт. Така в нежна възраст била обречена да изпита скръпта, сиротство тази, която последствие е блаженна радост приела върху себе си дълга, да лекува сиротството на всички самотни и изоставени хора, да стане майка, утешителка и застъпница на всички сирачета. На всяко богослужение се прославя Пресвета Дева Мария, която се удостоила да бъде майка на нашия Спасител Господ Иисус Христос. Споменава се с благоговение и нейните родители Йоаким и Ана, като богоотци, като праотци на Бога Исус, явил се човешки плът за спасението на цялото човечество. А на празника Рождество Богородицо се пее следната песен. Рождението ти, Богородице Дево, донесе радост на цялата вселена, защото на тебе изгра слънцето на правда Христос, нашия Бог, който развърза клетвата, даде благословение и като унищожи смъртта, дари ни вечен живот. Амин. Искам само да ви припомня, че тук се казва, че тия хора са били благочестиви, въпреки, че не са имали деца. Аз съм свидетел на хора, които са с големи претенции, че имат Святия Дух и така нататък, но те след като нямаха 4-5 години деца, се разведох. И взаимно се обвинявах. Мъжът обвиняваше жената, че ги лишила от наследство, тя обвиняваше мъжа. И знаете какво стана? Разведоха се и се ожених. Той се ожени за едно момиче от чужбина и това момиче роди. Тя се ожени и роди 3 момчета. Разликата, виждате ли, каква е между Йоаким и Ана, между Ана, майката на Самуил, пророк Самуил, между Елисавета и Захария. Понеже тук пише, тогава хората напредвали в благочестие, в благочестие и не са се отказвали и са щели да си останат така, ако нямат деца, нямат деца. Нали? На времето пък и след това е било укор. И съм чувал в България на такива хора, които нямали деца, подиграват се, хулят ги, а те търпят и се надяват на Бога. Но това прочетах, защото се оказа, че 70-80% от евангелистите не знаят кой е Йоаким и Ана, не знаят кои са родителите на майката на Исус. Просто не знаят. А иначе са с големи претенции, че много знаят. Че са прочели много книги. Затова ви го прочетах, за да имате представа, че тия родители не са имали деца. Значи той е бил на 76 години, когато тя е била зачената, защото на 3 години и половина, когато тя вече трябва да бъде предадена в църквата, той умира на 80 годишна възраст. За човеците е невъзможно, за Бога е възможно. Затова и от нас се иска да бъдем много търпеливи, много. И да не се обвиняваме едни и други, защото цар Давид казва в псалмите, че Бог е, който дава живот на деца и на всички животни. Бог е, който дава живот. Нали, може да има сега инвитро и не знам какви си, обаче ако Господ не изпрати душичката на некое дете или некое такова, то нищо не става, защото трябва да бъде изпратена душа, която да се роди в една или друга утроба. И така, нека да взимаме пример от тия търпеливи родители на майката на Господ Исус Христос, да знаеме, че тя е дадена още като на 3 години и половина останала сираче, да знаеме, че Господ избира това, което е нищо в очите на хората. Същата горе-долу история и с
Елисавета и с Захария. Те също нямат дълго време деца. Но за разлика от Захария, Иоаким се моли и припомня на Бога, че той е дал дете на Авраам на 100 години. Така и Ана се моли с вяра. Сигурен съм бил, че и бащата на Йоан Кръстител Захария и майката Елисавета са се молили, но когато ангела идва, той се усъмнява и казва, как ще стане това, когато аз съм възрастен. Нали знаеш, ето той е свещеник, той нали знае, че Авраам е бил възраст, нали знае, че майката на пророк Самуил е била възраст. За Бога няма нищо невъзможно, защото той е, който върши чудесата и той е, който подготвя и всичко това е в неговата власт. Той е избрал майката на Господ Исус Христос да се роди от такива благочестиви, смирени, нали, измъчвани, окаяни човеци и ги е благословил да бъдат, нали, по плът баба и дядо на Господ Исус Христос. Това го прочетахме, за да знаеме, защото може да ни попитат и ставаме, не знаеме, защото ама тук няма Библията, то Библията няма много работи. Библията няма много работи. Израелския народ са държали, хората са водили регистрите, както доколко струваме, доколкото знам и англичаните го правят. А ние българите, доколко поколения знаеме праотците си? До 3 или до 4 максимум. И по-натам, добре, че имаше в Долу Камарци един директор Ом Башир, да беше изровил родовете, от него аз научих и моя род откъде идва, но до 4 поколения. До 5 поколения максимум. И по-натам се губи. Никой не знае. А те са държали до Давидовото поколение и всеки очаквал да бъде един от праотците на царя, който ще се роди от Давидовия корен. Ако има някой да каже нещо, да прибави, да попита относно родителите, относно, защото виждаме какви заблуди има в евангелския свят, как се проповядва за братята на Исус Христос, големи проповедници, прославени проповедници и говорят, че майката на Исус ги е родила Яков, Йосиф, Симон и Юда. А това е лъжа. От амвоните се говори лъжа. И после чудят защо работите им не върват, защо ги нападат нечисти духове. Ние сме свидетели на два пастири от Русе, които по цяла нощ ги нападат лукавите духове. И като ги питам, проповядвал ли си това, че Яков, Йосиф, Симон и Юда е родила майката на Исус? Ама разбира се, то е доказано. Къде е доказано, бе, муче? Къде е доказано? И когато един човек почне да проповядва една лъжа, дявола го вързва и той става лъжеучител, и той става лъжепророк, и проповядва ерес. И това е ерес. И когато ги молим, им казваме, добре, ние ви доказваме, че това не е така. От историята се знае, че на Израел, от летоброенето на Израел, от потомството на Исус, че това не са негови братя, че това са внуци на Клеопа и те са негови братовчеди, те са негови братовчеди, обаче от Йосиф, ма Йосиф не му е биологичен баща. Те могат да се наричат братовчеди, както примерно един човек има деца, умира жена му, жени се за друга жена.
тя ражда, нали, от него тогава те са братя. Кои са тия? Остава там. Върнете телефона, ще ме го изключи. Тя те звали няколко пъти. Два пъти по-звани. Два пъти звъня. Спри, че звъни са. Кой? Само звъни. Върнете телефона. А, на сега момента не звъни. Така е му говори то. Какво става там вънка нещо? Не се притеснявайте, дявола го е яд, че сме си събрали, че си говорим за Бога и така нататък. И така искам да го знаете това, за да не разпространявате тая ерес, защото всяко отклонение от Божието Слово е лъже учение и ерес и попадате под проклятие. Ония, които го проповядват, са под проклятие, независимо колко велики проповедници, колко велики учители. Независимо от това. Независи от това. Защото Бог пази Словото си. Ако некои ви проповядва нещо по-друго от това, което е писано тук, да бъде анатема. Анатема значи отлъчен от църквата и обречен на унищожение без право на помилване. Това се случва с тези, които са отлъчени. Много пъти съм го повтарял, да го запомните, че наистина майката на Яков, Йосия, Симон и Юда се казва Мария, но тя е друга Мария. Обикновено се в между нали, богословите се казва другата Мария. Нали има Мария Магдалена? Мария Клеопова, Мария Дева Мария и другата Мария. Ако чуете за другата Мария, това е майката на Яков, Йосия, Симон и Юда. За да не попаднете под проклятие. Повече няма да ги обвиняваме, те се закоравяват. И ето аз ви казах, че ги питаме с тия момчета, пастири в Русе, можете ли вие да кажете сега, Господи, ако съм се заблудил и съм проповядвал това учение, че твоята майка е родила Яков, Йосиф, Симон и Юда, а тя не ги е родила, защото е присно дева, значи винаги, присно е славянска дума, винаги дева. Моля те да ми простиш. Можеш ли да го кажеш? Не мога. Защо не можеш? Защото е вързан. Не мога. До 2 часа сме се разправили и след това си тръгнахме и казвам, айде, няма смисъл, това е безсмислено да се... Затова внимавайте как слушате, имате право да питате, да се съмнявате, да търсите, да робите, но да намерите истината, защото който търси истината ще я намери, който говори истина ще бъде свободен, който лъже ще бъде вързан. Защото почна един човек да лъже, почне един пророк да лъже, той става лъже пророк. Той веднага пристъга лъжлив дух, връзва го, оковава го и той вече става друг служител. И той става друг служител. И ние знаем апостол Петър, Второ Петрово, имало е много лъжо пророци, както и между вас ще има много лъже учители. Много лъже учители, аз ви казах в събота, нали, Марето ми даде някаква книга, много такава, духовна книга, в която всеки от нас може да заповяда, да заповяда на ангелите, на херовимите, заповядам на ангелите, да направя това и това, заповядам на слънцето, луната и звездите, заповядам, ама какво заповядваш, бе, човече? На кого заповядваш? Имаше 4 ангели, вързани при реката Ефрат. И сега той, дето написал книгата, ще каже, развързвам 4-те ангели при реката Ефрат. Как ще ги развържиш? Как? По какъв начин? Архангел Гавриил се бори
21 ден с княза на Персия и не може да му надвие Архангел Михаил. А едно човече казва, аз заповядам на княза на Персия, на ангела на Персия да се махне от там. Как ще стане? Бия, усещате ли какви хитрости и какви учения ни се проводват на нас тук? Кажи, брат. Петре, прощай. Страх за един въпрос, задавам те страха два, отзад напред. Това, което говориш последно. Моли Господа да ти даде води сърцето да темата да бъде властта на вярващия. Както вяра за спасение, вяра за служение, така ми падна на сърце и ми разоблачи сега. Властта на вярващ, каква вяра всеки има, т.е. каква власт има всеки, на кой какво му се дава. Да, Господа ти води сърцето да разясниш тия въпроси, за да може да различаваме. А иначе страх за друго. Да. Тук, защо смееш? Така е. Тук се говори за, че първосвещеникът е укорил Йоаким. Да. Йоаким. В, не знам къде, в царята ли беше, когато майката на Самуил, Самуил. Се роди, също е укори. Че, тя, тя безумно се моли и свещеника и не е укори. Първосвещеник. Сега първосвещеница не, не са и не свещеник. Първо свещеник, доколкото знам, така пише Библията, това са само от Аронови род. Там левите, другите са пак ама... Всички свещеници от Аронови. От Арон, а първо свещеника би трябвало да е воден от Светия Дух, да не укорява, да насърчава, да се смилява. Това просто ме заинтересува сега, мога да бъркам нещо, да прощавай. А, и последно, защото, чакай, изследвам от известно време имената на Бога. Да. И сега тук от една-две седмици видях, че има още едно, даже две имена. Едното е на Господ Исус Христос е първосвещеник с главна буква. Той е вечният първосвещеник в неръкотворната скиния. Всъщност, той вече по друг род, той е по рода Мелхиседеков. И след като те първосвещениците са слуги, висши слуги на Бога, не знам защо така мога да разсъждавам. Не говоря. Ами много... Отговорът е много лесен, брат Христо. Беше ли Каяфа първо свещеник в Израел? Беше. Святия Дух ли му каза да разпъне Исус? Не знам защо така става. Е, как не знаеш? Не. Как не знаеш? Зависта. Като стане един човек първо свещеник, стане ли пастир или владика или патриарх или папа, той вече, ако мисли, че има много голяма власт, той няма никаква власт, защото Господ ще го прати където не трябва да отиде. А какво трябва да стане, колкото става по-голем? Какво трябва? Да се смири по-малък, като децата да стане. Тия свети, за които ние четеме, ето аз ви казах в събота, Джон Уесли, 28 лири му е била годишната заплата. Направили само 50 лири. Той е живял отново с 28 лири, като т.е. 30 лири е била, 2 лири е давал на сиромасите. След това става 100, пак с 28. След това направят 200 лири, пак 28. 300 лири, пак с 28. Живее с 28 лири. Той е велик евангелизатор, който обърна Великобритания, заедно с брат си. Това е, как, колкото е по-велик човек, трябва повече да се смирява. Ако сте чели за свети Йоан Кръстацки, тази жена му е ходила в светия синод, да се оплаква, че се прибира Бос. Прибира се Бог. Всеки ден. И тя му купува нови обувки и вечерта пак се връща Бог. Види някой просек скъсани обувки, взима неговите и му слага новите обувки. А ние какво правим? Ако някой ни проси нещо. Един брат ми разправяше там, нали, поискал му някакви обувки и той имал едни обувки за хвърляне, да ги свърли човека. Или скъсани и ми казал, ето. Ти обувки ще ги позакърпиш, ти вършат работа. И вечерта вика се моля и като се моля и гледам моите обувки.
пред мен. И като надигнах нагоре, виждам Исус. Обол съм го с късаница. Ние. Така че колкото е по-велик, ето тия първосвещеници, най-големият враг на човека е гордостта. Дали си първосвещеник, дали си свещеник, дали си дякон, възгордели, щом се възгордееш, пропадаш. Щом се възгордееш, падаш. Който и ще да си. Сръбският патриарх, нали, имаше стари скъсани обувки от буклука и ти ги шиеше и ходеш с тях. Павле, тия дето проповядват заповядване на слънцето, на ангелите, си въобразяват от гордост, си въобразяват, че вече са в Царство Божие. Не само те имат власт, понеже брат Христо казва, дават им и после първия въпрос. Значи тогава давам ви власт на цялото силно време, брат Огре. Брат Христо, понеже поставяш този въпрос. Това е власт. Господи Исус Христос говори. Ама на кой дава тази власт? На който се иска. Да, не дай да читираш или си го слагаш на ръцете ти. Сега. Мен ме вълнуваш същия въпрос. Кой има власт да заповяда на ангел, на тия, на бесовете да напуснат? Защото казва, а повярвалите, а повярвалите. Първосвещениците строго забраниха на апостолите Петър и Йоан да проповядват в Исус Христовото име. И те излезнаха и продължиха да проповядат. Те не се покориха на тая иерархия. И те ги арестуваха. Не ви ли забранихме това има да проповядвате? Какво им отговори апостол Петър? Разсъдете! Разсъдете първосвещеници! Кое е по-право? Вас ли да слушаме? Или Бога? А кой е по-голям в иерархията? Първосвещеника или Бога? И когато Бог говори, може да не слушаш иерархията. Ако Бог ти каже, иди кажи на патриарха да се покава, отиваш и му казваш. Той ще каже, кой си ти да ми каже? Отиваш. Не се съобразяваш. Но за властта да се върнем, защото аз имам така опитно. Аз също се молим, Господи, ние опитахме, молихме се, за Петромир, още първи път, когато се помолихме, той демона го напусна. Петромир каза, че е освободен, започна да бълва пяна. Мария писарката донесе един зелен, такъв толкова леген, той напълни легена с пяна. И те не смееха да го пипнат, защото тая пяна считаха, че това е дявол. И този демон се покори на името на Исус, на Борката, помниш ли го? Борис? Да. Да. Аз бех Борката и Димитър, как се казваше, Димитър на Мария. Тримата се молихме, обаче аз им казах, вижте какво, сега това не го казвайте на никой, защото дявола ще настрои цяла София срещу нас. И ще започнат да хулят, и ще започнат да ги предаши Господ като хулят, защото те не знаят какво правят. Защото нито аз, нито Димитър, нито Борката е изгонил този демон. Ние не можем да с себе си да се оправим, а ще вързваме дяволи и демони. Святия Дух е дошъл и когато ние сме заповядали, сме се молили, е вързал този демон и го е свързал. Това е станало. Святия Дух, не човек. Но тогава аз се молих и казвам, Господи, каква е разликата между това да имам власт, нали, да ми дадеш власт над нек определен, нали, периметър в живота на хората и да се моля за това нещо. И той ми каза, ето, давам ти власт, сега ти давам власт, за тая година, за който студент кажеш да влезне по университета, ще влезне.
За който кажеш да не влезне, няма да влезне. Да опиташ и да видиш какво значи власт. И ме срещат две сестри от 50-ната църква. И едната, те са кандидат студенти. И едната казва: много добре съм подготвена, сигурна съм, че ще ме приема, че ще влезна в университета. А моята приятелка показва ми, но тя не възприема нещо, това момиче няма да го приема. Много ми е жал за моята приятелка, че няма да влезне в университета. И аз казвам, вътре, не на тек, Господи, тази да остане за до година, она е слабата да влезне. Идват при мен две други сестри от Баптистката църква. Няма да казвам, една, но те си знаят. И кандидатствате ли? Да. Бог да ви благослови утре да бъдете, а до година да бъдете студенти. И едната казва: и друг път си ни благославил с нещо и то се е изпълнил. А другата казва: да, брат Петре, обаче моята характеристика. И аз казвам: първата да влезне, втората, щом мисли, че нейната характеристика е по-голяма от тебе, Господи, да остане за до година. Кандидатстваха, лошите влезнаха, а втората беше много добре подготвена също. Остана. И те, когато се срещнахме после, и първата казва: сигурно, понеже аз съм вярваща, сигурно моите родители, не моето момиче, за да не влезеш в университета, аз Петър Велев съм виновен. Тя изгледа така и си мисли: леле, това е сигурно някой ченге тук и е заповядал. Но на никого не съм казал. Другата идва и казва: ето, моята характеристика не ме приеха, защото такава ми е характеристика. И аз си казвам: до година кандидатствай с твоята характеристика и аз ти казвам, че ще влезеш. И я питам: ти вярваш ли, че твоята характеристика е по-велика от Господ? А как бе, Господ е велик, бе, как моята характеристика? Но ти знаеш ли какво може да направи Господ? Твоята характеристика нищо не струва. И тя влезна в университет. Следващата година. И ме срещат, спомням си, пред Кино Левски там. Аз се качвам трава и тя бе: брат Пешо, вече съм студентка, приеха ме, слава на Бога. И изведнъж ме погледна така мрачно: ти откъде знаеш ли, че мен ще ме приема? Викам: от тоя, който ти мислеше, че е по-малък от твоята характеристика. Какво искаш да кажа? Какво стана с характеристика? А вика, аз кандидатствах на две места. И на двете места са ме приели. Характеристиката е отишла на едното место, където аз без да знам, че е там характеристиката, беше допълнително. Ако тук не ме приемат, аз да учувам другото. И аз започнах другото. И аз те и на двете места са ме приели и започнах и вече и тя завърши. Завърши висше образование, стана учителка. Както и да е, защо ви казвам? Казваш и става. Това значи власт. А не да се молиш, не да постиш, какво и да правиш. Ако ти даде Господ власт над нещо, обаче не трябва да биеш барабана и да кажеш: аз имам власт. И като се научиха тогава, милите майчици ме чакат пред църквата: брат Петре, моя син на кандидат да влезна и в университета. Ама подготвил ли се? Абе, не се подготвил. Дъщеря ми има изпит. Ама подготвила се. Ама не бе, ти като кажеш, аз ще взема изпит. И викам: и знаеш какво ще стане? Ако учи медицина и нищо не знае, аз казвам да влезна в университета и казвам да си взема изпитите редовно и ще стане докторка. И каква докторка ще стане? Ама моля ти се бе, той е много важен, той изпит. Не ме занимавайте с изпитите. Това ми беше дадено да разбера и на вас ми го казвам. Ако Бог ти даде власт, става. Ако не ти даде, не става. Тия, дето сега, с тия книги, дето
американци идват, даде ми се власт над слънцето и луната. Абе, каква власт е дадено, бе, човече, кога ти даде власт? И ги разнасят тука и сестра Мария и други, кога? Аз заповядам, вика, на слънцето. Бе, как ще заповядаш на слънцето, бе, човече, с какво говори? Заповядам на ангелите. И накрая заповядвам да стана богат. Е, как ще станеш богат? Като откраднеш, нали? Как ще станеш богат? Господ избира сиромасите, той заповяда, а вие не мога да си представите с тия заповеди, нали, Царство и Небесно на Валентина, колко тетрадки, колко книги изгорих, вътре мантри. Аз давам тия пари да минат през Вселената и да отидат на онзи, който има най-голяма нужда. И да ми се върнат удвоени 10-кратно и милионократно и да ми се върнат кеш в лева и евро. Моля ми се, тетрадката и тия това са написани 10 пъти, за да може да го научи. Ма как ще ти ги върнат в кеш, бе? Откъде, бе, момиче? Значи трябва да се вземат от някакъв. Трябва да се вземат от някакъв. Ама Бог е велик, бе, Бог е велик. И може би тогава тя си отиде, когато излъга. Ние се молехме за нея и там отиде да гледа една жена от Перн. И тя е казала, 2-3 пъти е ходила, аз ще и да й платиме. Ама тя казала, аз съм дала на Петър Велев злато, сребро и долари. Той ще ти плаща на тебе заплата. И тя го каза и това е лъжески дете. Да, и аз се обаждам по телефона. На другия ден викам, какво злато, сребро и долари си ми дала? Кога ми ги даде? Аз съм ги дала на Георги Бакалов. А тия пари, дето съм ги дала на Георги Бакалов, Бог ще ги прати на себе и ти ще ми ги върнеш и ще ги дадеш на... Вие разбирате ли какво става? И това са хора, които идват от Америка и това е просперитета. Не може да имаш просперитет и да бъдеш безделник. Не може, така казва Свети Иван Златоуст. Безделниците не могат да бъдат богати. Безделници ги наричат. Така е. Верно ли? Но трябва да се трудиш. А за да станеш много богат, трябва да правиш далавери. Да правиш далавери. Или да спечелиш от лотарията 100 000. И аз ви казвам, един брат, мой приятел, спечели мотоцикле, взема парите и после като ги похарчи, дойде при мен и ми каза: брат Петре, през живота си не съм извършил толкова грехове, колкото с тия пари, които ги замах от лотария. Защо? Защото нечесто спечелените пари отиват за нечестни дела. Запомнете го това от мен. Нечестно спечелените пари си ги изискват дявола и ще те накарат да направиш нечестни дела с тях. Не ти трябва, каза ни този брат Ивано, бесарабския българ. Добре, с булдозери ви дават злато и вие правите една планина от злато и долари. И това ви казва, че е ваше. И какво ще го правите? Какво ще го направите? Обаче има такива, които ще казват, мое искам още. Искам още една планина. Затова нека се слушваме в думите на апостол Павел от Тимотея. Ако имаме облеклото и храната, да благодарим. Само че Неофит Кирилски го е превел. Като имаме хляб и сол, да благодарим на Бог. Като имаме хляб и сол, защото някои хора нямат и това нямат. Нямат и хляб и сол. Да благодариме. А ние имаме ли? Имаме. Не ни е оставил Господ. Не ни е, аз съм го изпитал, от опит го знам,
Бил съм 7 години без работа, не ме е оставил един ден гладен. Господ се е грижил за мен. И той продължава да се грижи. Амин. Но, напоследък, нали, има хора, които идват, носят ми пари и викат, това пеше тия пари, 200 лева ти ги даваме за твои нужди. А, не, мои нужди не. Ама не, ти имаш. Не, нямам никакви нужди. Нямам никакви нужди, бе. Какви нужди имам? Да си купа Мерцедес, не чупа главата. Нямам нужди, бе. Имам си пенсия. Нямам нужди. И това идват първи, втори, трети, по 200, по 300 лева. Един ми предлага 200 евро. Не, няма да ги взема. Ето онзи ден отидахме в Зебех, Димитровград. Профетене тия са за... Какво беше? За... Горимот. А тия са лично за тебе. Не, няма да става. И тя ходи по коридора ме го. Абе, чуваш ли, не мога да ги взема. Нема да ги взема. Не ме ядосвай. Защо? Защото Господ казва, даром получихте, даром да. Иска си твоята дъщеря да оздрави. Искам. Е тогава махай си тия пари от тук. Ако взема парите, няма да вади се. Да. Защо? Защото си плащаш. Да. И затова ние не искаме нито десятъци, нито дискуси, нито пари там. Който иска да даде, дава за ток, за вода, за други, плаща и дава и готово. Обаче те се научиха тия. Нали, аз съм и казвал, той е пример. И тук идваха миналата зима, нали помните? Това е положение, защото лъжиш. И сега е затвор. Защо? Ами защото е хитър, нали? Сега ще го излъжеме Петър Велев и той ще яде тук диеме да си купим цигари или алкохол и после. Казвам това не за да не... Некои мислят, нали, че злорадствам, че това става така, но Господ не се шегува. Идва една зима, на вратата ми звъни един брат от Бачо Киров. Брат Петре, измързали сме минус 20 градуса, живеем в една картонена вика, стая там с две деца съм. Моля ти се, дай ми 100 лева, да мога да си купа, нали, там гориво ли, какво беше, нафта ли, излагам. Викам, немам. Всичко това, което имам у мен е 50 лева. Това ми е до аванс или до пенсия. Но ти даваме, тия всички пари си ги давам, Господ ще промисли за храна, ще се намери хлеб и сол. При мен живееше моята леля на... Ти я познаваш, Ана? Баба Ана на... Майка ми сестра с 27 лева пенсия. И от тия 27 лева, тя си спестила 50 лева. Като дойде некой роднина, племенник, нали, такъв, да му даде некой лев и тя. Ето, вие разбирате ли как живееха тия хора на село? С 20 лева пенсия. И не роптаха, и не мрънкаха, и не се бунтуваха. С 20 лева живееха. И тя му дава 50 лева. Моите 50 и нейни. И след около 2 часа пристига един брат. Ти ли си дал пари? Викам да. Дойде тук и каза, че децата му мръзнат, гладуват и той гладува. Вика, намира се сега в ресторант България на булевар. Руски имаше мисля такъв. Черпи и казва. Я ще... Пийте, братя, за здравето на този глупак Петър Велев. Слава на Бога! Так че го е казал. Пак за мое здраве. Так че го е казал. Обаче, аз сънувам сън. И вика жена, че ще катастрофира, ако не върне тия пари на вдовица. На леля, 50 лева да ги върне. И аз му казвам, че катастрофираш. И той ме кани да отидем от тях. Те живееха, и тук има едно лъже, че живее в картонено жилище. Тук има едно жилище на ЖП-то, масивно. Е тук Мария Луиза надолу, преди автогара. Там живееше с майка си.
Поканиха ме в кухнята, почерпиха ме едно кафе и майка му ми каза: брат Петре, искам да ти кажа сега. Техниката така е напреднала сега, че могат да ти сложат един апарат на стената, дето спиш, и от този апарат да ти прожектират каквито сънища, видения, откровения си искат. Викам: сестро, мен не ме грози опасност. Аз пък не вервам на тия техники, а ти казвам, че Господ ми каза, че твоя син ще катастрофира и понеже ти го учиш така да не направи да си върне парите там на родовица, той ще катастрофира и ти ще бъдеш виновен. Ще видиш, нищо няма да стане. И минаха няколко дни, може би една седмица, на Волгоград беше тая улица Искър, на червен светофар. Той минава и отгоре се е засилил някакъв такъв с по-голема скорост и като го удря, го хвърля във въздуха и го потрошва целия. В Пирогов, лежи там, минава доста време и накрая дойде там, на вона беше Филип, брат Филип Цачев, покойния на Степчо Цачев, баща му, той е пастир в Костинка. И той две патерици застана на това и вика: слава на Бога, брата и сестри, Господ ме изцери! И брат Сача го вика: ма как те изцерил, бе? Ти не може да ходиш с две патерици, защото какво те изцерил? Да, ама останах жив. И слава на Бога, че си останал жив. И майка му идва нашите събрания, ние тогава е първа евангелска, да се молиме за Лозан, защото е много зле, не му оздравяват костите, нещо става. И аз си казвам: да се покая и да върне 50 лева на Ана Мачкалова. Нема такива работи. Викам: какво нема такива работи, бе, сестра? У вашия дом ти ми говори, че имало специални апаратури, които могат да ми прожектират видение от провери. Помниш ли? Брат Велев, да се справиш с паметта си, това никога не е било верно. Вие разбирате ли какви хора има по църквите? А ние трябва да се смиляваме, защото Исус го казва: искат ли ти, давай. Но апостол Павел казва: с разум. Давайте, ама с разум. А тие, които взимат и хитроват, да внимават. Да внимават, защото знаете, че има една китайска пословица, която на мене много ми харесва, макар че много хора не я одобряват. Тая пословица казва: човек, който получава пари или блага, за които не се е трудил, поне трябва да знае, че някой друг се е трудил за тях, но не ги е получил. Някой друг се е трудил, но не ги е получил. Така че тия с червените куфърчета, нали, да знаят, че други са се трудили за тия червени куфърчета, такива миньори, такива куфърчета, леяри, които са... Аз съм лежал професионално заболяване с тия леяри. Знаете ли какво става с тях? Кръвта им натъпкани са с мед, с олово, с желязо. И лекарите казват: няма спасение. Нема. И им казва: там, за да живееш, трябва да дадеш по половин буркан мед, половин килограм мед на ден. Вика, то ти се... Половин килограм мед ще умре. Той па ще умре. Ема, Панчо, не знам, ето, от мините в Бургас беше с мед в кръвта и той ядеше по едно бурканче мед, за да живее. И като дойдоха там, сестра ми дойде и той каза: брат ти ще живее, ще остане, ще живее, защото той отровен с някаква друга отрова. Но за мене няма спасение. Тия хора са си дали живота, работили са, парите от желязото, мета, калая и така нататък са отишли в куфарчетата. А тия, дето са ги вземали, трябва да знаят, че тия хора
са си заминали, защото не са получили тия пари. Добре. Разбрахме ли се за властта? Ако не ти е дадена власт от Бога, не се изхвърляй, защото ще се случи като синовете на Скева. В името на Исус, когато Павел проповядва, ви заповядам да напуснете този човек. Исуса знае и Павла познава, а вие кои сте? И като скочи човека срещу тях, и като ги нападна, има два случая, за които знам, нали? Бяхме в Русе и там един от пастирите каза: брат Петре, събрахме, той е обладан като гадаринеца. Жена му казва, че тича по лозята нагоре и се връща вечерно време, нарезан от краката му, целия в рани. Гони го, беса го гони там по пустинните места, по лозята нагоре. Събрахме се всички пастири около него, заградихме го и казвам: всички бесове, всички дяволи, в името на Исус, ви заповядваме да напуснете. И от него идва глас: добре, съгласен съм, ще напусна, но ще влезна във вас. И вика: брат Петър, ние се оплашим. Ама защо се оплашихте? Но той ви излъгал. Да, обаче като се съгласят. Ама той предлага договор да влезнат в тях. Ама има един светия, но не го знам от житията на светиите, който дявол е казал по същия начин: ще излезна, но ще влезна в теб. И той е казал: влез, заповядай. И тогава дявол: не мога. Защо? Не знам, там не мога да. Защо? Защо там е Исус? Там е Исус. Бонки казва един такъв пример. Идва дявола, вика, отива безводни пусти места и казва: ще се върна в къщата, откъдето излезна. Влиза, идва при къща, наднича и казва: Исусе, пардон. Извинявай, бъркал съм адреса и ще си замине. Кога? Когато този човек се изпълни с Божието присъствие, когато се изпълни Божието Слово, когато Господ живее в него, тогава ще побегне. Обаче, ако той отвори вратичката и къщата остане празна, тогава идват още седем. И тия седем са, един от тия седем е дух на смърт, който ще дойде и за нула време ги поразява. Такива, които са били освободени. Така че искайте Бог да ви даде власт. Ама като ви даде власт, ако я употребявате както не трябва, ще ядете бой. Ако я употребявате не така както трябва. Защото ако вие направите нещо, да, това, което го четеме с тия тук, дето го пишат от Америка, дето заповядат на Слънцето и Луната, как ще заповядаш на Слънцето? Да, давате ли си сметка ви това? Това вярвате ли? Не. Вярвате ли? Добре, нема повече да... като хороскопите, някакви такива. Бог го прави, ако иска. Исус казва: Отец възкресява мъртви и Сина възкресява, който иска. И затова се получава такива: ама Бог може. Той може, ама не може да го направи. Защо? Защото не иска. Ма ние може да го накараме да поиска. Как ще го накараме? Като постим. Постите. Постите, ама ако не е по Божията воля, не е нищо да става. Нищо. Няма шанс. Около 40 души израелтяни се заклеха, че няма да ядат и няма да пият, докато не убият апостол Павел. Тогава става. Нито ядоха, нито пиха. Убиха ли? Не. Не говори. Значи трябва да се умрели от глад. Тото няма да ядем и няма да пием.
И има много такива християни. Аз се поста няма да я вляя и Бог е длъжен. И ти е длъжен Бог, ако искаш ти. И аз съм се заблуждал, че като съм в пост, тогава Господ ще ме чуе. Няма такова нещо. Чувате, когато човека се кае. Когато се кае. Аз постех всека неделя. Бех в пост, защото ми е удобно. В неделя отивам на църква, целия ден минава, макар че православната църква чита, че неделя точно не трябва да се пости, а в неделя трябва да се веселят хората, не да пости. И в неделя постели евреите, а в събота се весели. Дали е така, не знам. Но един ден отивам в Конгрешанската църква, но сутринта, това години наред, аз съм в неделя, съм в пост. Ни хлеб, ни вода. Обаче един ден, не знам защо много ми се дояде, баща ми, Бог да го прости, обича, аз го обичам по пара. Сирене, хляб, масло и червен пипер. Това ми беше любимо ядо. И една неделя много ми се дояде, направих една паница по пара, хъпнах си по парата и отивам в Конгрешанската църква. На вратата Пенка Михайлова. Брат Петре, тук има една жена, плаче. Може ли да поговорим? Отивам аз при жената, какво имаме си? Мъжът ми е много, сина ми е много болен, аз съм вдовица, един син. Умира, лекарите казаха, че най-много 3 месеца да я изкара. Може да дойдете да се помоли. И аз си казвам, значи цяла година поста, сега ли трябваше да се тая дара? И карам там един брат, били дошъл с мен, да отидем в един дом да се помолим, един човек, който умира. Абе, право да ти казвам, аз не съм във форма. Ма викам и аз не съм във форма. Обаче аз вярвам, че Бог е във форма. Че ние с тебе няма да го излекуваме, а че Господ ще ги се. Отива ли там, той лежи. Какво става, бе? Абе, вика, нещо ме подърпваше, тука ме боли, там ме боли, кръста ме боли, корема ме боли. На сутрин вика, не мога да стана, казах на майка ми, помогли ми да стане, трябва хвана за ръката, дърпнава и като изпища, като че ми тук страшни болки дойдоха. Бърза помощ, свалиха ме, той втори етаж ми си беше живееш. Закараха ме пирогов, гледат димки, събраха се нещо си и шушукат там докторите. Накрая дойде един възрастен лекар и казва, виж какво младеж, получили са се вътрешни херни, разкъсали са се, всеки орган е убит, вика, като в най-лобова турба, в едни такива капсули, и те са изпокъсали цялото ти, целият ти корем на овът, обаче сега не мога да те оперираме, тук ще идва една стара от поликлиниката да ти бие там обезболяващи и след 3 месеца ще дадеш на операция. И казваме, докараха, тук върнахаме, идва сестрата, пие ми инжекцията, няколко часа ме държи и после болките почват отново. И аз го питам, християни ли си? Християни си. Новороден ли си? Новороден. След новороденето грешил ли си? И той изплака и каза. Грешил съм, как да не съм грешил? Как да не съм грешил? Защото много християни евангелисти. Аз съм новороден. Ама грешил ли си след като си новороден? И другия път, ако ще Господ, ще ми донеса. Йоан. Златус. Да видиме, понеже той пита новороденици и пита новороден, това правиш, ти прави, това правиш, и това, къде ходиш, това, къде, какво мислиш, какво вършиш, новороденици. Новороденият трябва да мисли, върши и говори това, което
Господ говори. Това, което апостолите говорят, това, което светиите говорят. А не да се препираме и да се караме и да одим по манифестации и да искаме това и онова. От кого искате? От слугите на Антихриста. Искате да ви благословят и да ви помилват. Вместо да искате от Бога. И здрава той. Добре, щом си толкова грешен, ще се помолим за теб. Помолихме се ние за него и както се молиме, той започна да пише: Оле, оле, какво бе? Абе, огън бе, гори огън, корема ми, целия се запали, горе бе, изгарам. И после като свидетелство ще там първо евангелство. А брат Петър вика, изобщо не ме съжалея, ми вика, гори Господи, всичко да изгори. И викам, ставай, а не мога бе, ти чуваш ли се какво говори? Както лежи, вика, само ако кажа е така, е кажи, не кажи. А, но друг път като кажа така и тук ме реви страшни боли. Да кажи бе, каза така. И, а, не ме боли. Това момче се обажда от обажда се да се помолите. От Виена. Обладан е от хомосексуални бесове. И моли, гледа нашите предавания, да бъде освободен и развързан. Иска да бъде... Иска да бъде освободен. Иска да си има семейство. Иска да си има съпруга. Нали, вие... Сигурно сте чували, че още един такъв от Англия беше такъв, молихме се ние на поле на ливада и сега е освободен и си търси другарка да се ожени, да си има семейство. Това е страшна работа. Ние си мислиме така, поне живееме в една друга атмосфера, движиме се между християни и вие не знаете във света какво зло е. Содом и Гомор. Содом и Гомор. Но мислата ми беше за този човек. Нито аз бех в форма, нито моя брат беше във форма, обаче Господ е във форма. Сега този човек е жив и здрав. Оказва се, че е бил болен от рак, с разсейки с всички вътрешни органи, с разсейки половите органи, а след молитвата аз имах видение, че той ще се ожени, че има дете и сега дъщеря му е 18 години. Мисълта ми е, че не от нашата форма зависи, а от него зависи. И от това, че той каза и изплака със сълзи на очи, да, вярва съм новороден, но съм вършил грехове. Това иска Господ. Както и да е, бе, въпросът е, че не от вашия пост, не от вашата усърдие, че не от вашия... Това не значи, че не трябва да постим, това не значи, че трябва да се молим. Но да не си въобразяваме, че понеже аз поста, понеже аз заповядам на слънцето. Как ще заповядаш на слънцето? Абе, как ще заповядаш на звездите, бе? Е, тази книга, дето Марто ми е дала тук. Заповядам на слънцето, луната и звездите да не ми пречат на молитва. Как ще им заповядам? Е, щом те ми пречат на молитвата, значи... Брат Петре, относно това е едно свидетелство. Да. Относно това, значи, пред доста години. Съм на излет. Започва да се облаци, започва да разсипаш. Аз съм там. Оп, и се помолих, просто се помолих, не съм бил най-големия праведник, нито съм бил, нали, смисъл... Придържда. И казах, в името на Исуса Христа да се махнат облаците, дъжда да спре. Спре. Не съм бил най-големия праведник. И ти е дадено власт на облаците. Не ми е дадено власт на облаците, ти съм бил толкова духовен, нали, християн. Ама си го повярвал.
Ама не защитавам тази теза. Значи тази книга директно трябва да си заминава. Не може да се повяваш на нещо, което Бог е създаден, му е казал, ще има ден, ще има нощ. Ти ще му кажеш, не, деня ще бъде нощ или нощта ще бъде ден. Това не е да се. Ставаш Бог. Сега, точно там е, стигнахме до истината. Тие проповедници, които в книгите им няма думата грях и няма думата покаяние, а говорят, че човека има власт на цялата Вселена, нали? Проповядват учението на Антихриста. Това учение на Антихриста се нарича човека Бог. Не Бога човека, Исус, а човека Бог. И човека става Бог. Той заповяда на слънцето, на луната, на звездите, на облаците, да вали ли, да не вали, но той не се моли. И той не казва в името на Исус, а казва, аз заповядвам. А това е духа на Антихриста и на лъже пророка. Това е така наречения. Това е духа на Антихриста, който ще бъде Бог. Нали? Бог. Той ще стане Бог. И няма да приеме, той няма да бъде Бог, ама на такъв се прави. И ще прави големи чудеса. И ще сваля огън от небето. И ще прави големи, и ще изцелява. Защото той може да каже на този дявол, на някакъв демон, понеже е, демон е под негова власт, напусти този човек, а след това да катастрофира и да загине. Може да го направи. Защото ще има цялата власт на Сатана. А ние не си даваме сметка каква власт има Сатана. Аз се правят там на богове, тъпчат дявола като гасеница, като черви, като не знам кто си и пострадаха и си самоубиха, аз знам за никога, самоубиха се. Закъсаха, той знае за на този сина. Дойде на болина нива, вика клекнали в ъгъла, в спалната, ни яде, ни пие, гледаме една точка, не говори, нещо му стана на моя син. Пастир! Нещо му стана, защото той мисли, че е Бог. Но не може да е Бог. Какво казва Исус? И като извършите всичките тия чудеса, и изцелите болни, и възкресите мъртви, и очистите прокажени, тогава какво трябва да кажа? Ние сме велики служители на Бог, така ли казвам? Ние сме безполезни слуги на Господ. И извършихме това, което бехме задължени да го извършим. Има ли го в тия книги това смирение? Няма. Защо? Защо това е духа на Антихриста. Това е така наречения хуманизъм. Хуманизъм. Който ще замени християнството, така ли си иска от Нью Ейдж. Няма да стане. Защо? Защото Исус казва, портите адови няма да наделят на църквата. Няма. Те ще се опитна. Няма. И всичко това, което идва от Америка, а и не от Америка, и от Русия, и от Германия, за супер човеците, това е подготовка за Антихриста. Супермен, супербой, супергърл, суперума. Какви сте супер? Какви са? Богове. Богове ли са? И вие виждате по филмите какво правят, ако ги гледате филми. Един супермен избива 100 полицаи, а него лови куршум. Какво е това? Лъжа. Това са лъжи, които настроят човечето да приеме този супермен. И той ще дойде този супермен с големи чудеса и знамения. И за съжаление много християни ще му се поклонат. Ето че тия дето четат тия книги, християни, ще му се поклонят. И ще почнат и те да заповядат на луната, на слънцето, на облаците и така нататък. Аз също това, което ми го казва, аз му вярвам. Но при мен е малко по-различно. Имам два такива случая. Аз съм му казал в този случай, качваме един телфер на един мостов кран. Обаче така буря беше, че крана, бурята го вози там по релси.
И ние не можем да ще ни събори отгоре. Телфер, раз сме го дигнали, вече да го закачим и като дойде една буря, и аз застанах срещу ветър и каза, в името на Исус плаквай. Бурята спре, отихна и ние качихме телфера. И ми минава през главата. Ти какво си въобразява? Сега ще спре бурята. Тя щеше да спре и без това. И аз казвам, еми да, сигурно е било така. И като почна да духа отново и не мога да слезем от крана. Какво стана? Съмнение. Съмнение. Имаше едно време много голяма суша на село. Ама всичко изпогоре. И аз отидах на полето. На полето. Беше преди много години. Застанах там до реката и се помолих и казах, Господи, дай дъжд. Нищо повече. Господи, дай дъжд. И докато се прибрах до село, започна дъжд. Започна да вали, напои целото поле. Само две думи. Затова съм имал такива, Бог ми е дал такива примери. И други случаи съм имал. На времето, като бех, работех 6 септември. Казал ми е да не се мол, а само да казвам това да стане и това да стане. И вие не може да си представите каква аз фърчех от радост. Качах от радост, като казвам това да стане и то стане. Ама това ти е дадено власт. Сега мога да казвам 100 пъти да стане това, то не става. Защо? Защото сега не ми е дадена. Той просто ви показва какво са имали апостолите. А не какво си въобразяваме ние, че имаме. И казва, щом говориш езици, щом си новороден, щом те е посетил, ти вече имаш цялата власт в Вселената. Но не е така. Това е лъжа, това е лъжливо учение. Защото Писанието го казва, апостол Павел пише до Коринтин. Един е пророк, един говори езици, други тълкува, другия има власт на такива чудотворни сили. Друг има и царителни служения. Друг не знам какво. И това всичко се зловява и това го има църквата. Църквата има всичко, но един човек няма всичко. Не може да има всичко. Може да има няколко дар. Кажи, брат. Аз също искам да добавя по темата с заповядването на времето. Да. Това е заповядване на времето. Аз нямам опитност, но гледах в интернет за лъжепророците в Америка и там почти всички това проповядват. И той, който ги разобличаваше, разказа, че всъщност те са трябва да ги държат отговорни, когато дойде някое торнадо, защо не му заповядват, нали, а това торнадо всъщност избива... Едва ли да го спрат торнадо? Така, и също така, в мое име, не в твое име, много чудеса направихме. Този стих, да. Точно на там случай. Не в твое име, много чудеса направихме. Да, да. Значи беззаконни. Да, ти познавам после. Имаше един пожар. Кога беше? Миналата година ли там? Калифорния? Не, тук в България, долу в Кресна. А, да. Не знам дали помните. Да, ние съм. Голем пожар беше. Да. Ние се молихме и на другия ден завален дъжд. И министъра на МВР каза, благодарение на нас, благодарение на пожарникарите, благодарение. А селените казва, благодарение вика на дъжда бе, благодарение на дъжда. Благодарение на кого? Кой даде тоя дъжд? Ма Господ го даде тоя дъжд. Ама ние си мислиме, абе кои сме ние, кои са тия наболени ради и фалшиви? Но да се молим, а не да заповядваме. Не сме заповядали, само се помолихме. Господи, дай дъжд там в Кресна и го угаси пожара. И той го угаси. Не сме заповядали на дъжда. Нали, некои мога да заповядвам да дойде дъжд. Заповядаш, ама не става. Нали, молиш ти. Има пример и от историята с Киприан Картагенски. Той по-рано е магиосник.
Ама той е магиосник. И точно пример е, даже ако вземат братята и сестрите да четат неговото житие, ще видят и особено покайната му молитва, защото той там в нея говори точно, че е заповядвал на времето какво, кога да вали, кога да спира, кога да има буря или друго. Така че има и такива случаи, да не се учудваме толкова, те са свързани пак с това. Ама какво направиха египетските магиоти? А, също. Мойсей хвърли, тоягата стана размия. Магиосите се хвърли, като я станаха ли разби? Да. Би станаха. Ето това е, не могат нещо брата и сестри да разберат, че когато Сатана се е въплатил тия магиосите и той върши чудеса. И може така да ни подхлъзне, да си въобразява, че върши ми чудеса, а да ги прави противно. Защото не трябва да се забравя в човек. Името. Точно е това. В името на Исус. В името на Исус. Иначе ги правиме ние, ето Кашпировски връщи чудеса. Аз ви съветвам да погледнете Кашпировски, да напишете види какво прави. Като кажете как Кашпировски и целият салон пада. И той казва, не вярвам ни към Бог. Аз вярвам, че това са енергии. Какви енергии? И тие, дето му дават енергиите, го владеят. А ние се въздуша, паднаха. Паднаха. Сега, моята племенница, Любовила, която беше, идва при нас, не е добре, отидаха в НДК-то, беше дошъл някакъв голям евангелизатор, който като каже така сърката и те падат. И натъркараха се на земята и идва Промяна, ми бехме там в НДК-то, и като кажа така, ние паднахме, лежахме с Любовила там и ковикам, сега цигарите оставили. А, не съм ги оставил. Какво казва Исус? По плода ще ги познаете. Е, каква ползна това пада? Помниш ли в брат Антонио и това и Лазар? Казах така, те легнаха на земята, Лазар се прозна. И аз отивам, викам, чакай да видя пък, това какво от Шотландия ли беше дошъл, не съм. Обаче малко използвах, малко хитрост. Нали, мен на времето съм тренирал бокс. Не бива да заставаш на една линия краката, защото си уязвим. Един крак трябва да е малко по-назад. И аз леко дръпнах по-назад. И той отпусти се, и аз съм се отпуснал. Той ме бутал, вас аз казвам така и се върна обратно. Абе отпусти се! А отпуснал съм се, той пак ме бута и аз казва назад така и не е бил упорът. И разбрах, че е фалшификатор. Фалшив. И после ги питам Лазар и това, какво усетихте? Нищо. Е, нищо, ама това е пред народа какво е? Чудо. Шоу. И това човек го правят, че е голем чудотворец, че хората падат. Въпросът е плода. Има ли плод? Има ли плод? Аз ви казах за нали, жалко. Царство му небесно, нали, дай Боже, да се е покаял съвършеност. Какво стана? Нито е падал, нито се е търкалял. 10 кутии цигари на ден пушиш. Болен от цироза, алкохолик. Една молитва се помолихме. И казва, не ми се пуши, не ми се пи. Освободен съм. Без паданици, без покуси, без нищо. Свободен съм. Свободен. Така че трябва да внимаваме с тия чудеса, защото ще има... Не може дявол да прави чудеса. Магиосниците правят чудеса. Правят, но после горко има. Ами тия, какво беше това, бе, тия молитви? Е, точно, Киприановите молитви са от него. Киприановите молитви, той е бил майор. За него, да. За него говоря. И още един, кои беха там, пак такива Исуси и целителни. И то този ден беше Свети ми намер за другото, нали? Черевани. И аз съм бил изцеляван и аз не знаех. Първи познайте на...
Но така, така че брат Христо зададе този въпрос, като четете тия книги, не се не залитайте по тях, защото може да си изпадне. Ако Господ не ти е дал власт, защото аз познавам много хора, които пострадаха и които се карат с дявола и така, аз те връзвам, аз е. Сега ще ти кажа дали ще ме върнеш. Нали казах ти в църквата, дойде човек от, на времето от градско управление на ВВР. И казах съм човек от градско управление. Някои младежи се самоубиват, гонят дявола. Вярно ли? Вярно е. Хвърли се от 8 етаж. Едно красиво, хубаво момиче, може би на 18-20 години. И всичко е започнало от това. Дяволи, ти си никой, аз те връзвам, аз ти не знам какво правя и връзва дявол. И излиза тук на гарата от тия ново поколение или са там на освобождение, излиза от там. Дяволи, ти си никой, аз те връзвам, връзва дявола. И си ходи и се го вързва по улицата и по едно време там имаше авто, карата беше от тая страна, докато правиха тая модерната и някой шофьор си източил маслото там в една локва и тя чува глас. Е, сега ще видиш дали съм никой и като я грабва и като я въргаля там това горено масло. И казва, от този момент ставаш мой служител. Ще проповядваш, че не Исус Христос е спасител, а Сатана е спасител. Ако не го направиш, ще направя да те изнасилят и ще те накарам да се самоубиеш. И всичко това си спъл. Тя воля, аз те връзвам. Какво връзваш, бе? Момиче, цяло едно не знам къде се самоубие. Друг се самоуби там в Чуседил, друг не знам къде е, вързват тяло. Ма къде сте тръгнали, бе? Къде сте тръгнали? Понеже Господ не допуска, не го допуска до нас, и затова ние си въобразяваме, че дявол е, така ние заповядаме на Слънцето и на Луната. И с нощ или го най-вечер гледах по българска такава християнска телевизия, също някакъв проповедник, който Благовест Белев го пита там нещо и той му отговаря, нали, как той вързвал дяволите, как вързвал това, как вършил чудеса, как той вършил чудеса. И аз слушах и викам, жалко, трябва да гугаса, защото аз искам да чуя как някой се е смирил, как се е покаял, как е изпадал греха си, а не да слушам работи, които са от духа на лъже пророка, запомнете. Последно време се развиха, лъже пророка се развиха в целия свят. Не се говори за покаяние, не се говори за грях, не се говори за смирение, не се говори за послушание, говори се за баба и тлък. Аз имам власт, аз това, аз. Това е духа, който казва се проповядва чрез тия филми. Това е духа. Се можеш всичко да върши и в крайна сметка какво излиза, че човека, създанието възстава срещу самосъздателя. И понеже го приема този дух и чрез приемането на този дух, супермен, супер човек, супер всичко, като приемеш това, което виждаш по екрана, ставаш враг на Бога. И по този начин какво става? Ими бой, ими ще те бият, да знави се. Ще ядеш бойта, защото приемаш духа, който се проповядва чрез това филм. Аз не знам дали ви казах там, не казах ви в Съвърна. В Швеция, Норвегия, Финландия и Дания, на 1 милион население загиват годишно по 28 души. В България са 96. Виж къде е 28 и къде е 96. И сега коментират, нали, защото те са дисциплинирани, защото те са инакви, защото те не знам какви, защото има вероучение, защото са вярващи. Вчера ми се обади от Финландия, а викам, чувам, че там страшен разврат в Финландия. Вика,
Не е верно, бе. Има си хора за разврат, има си другите хора са кротки. Тука не могат да те... Не може да те ядоса човек. Аз от Швеция ми се обажда и каза, той беше депресия. Имаше тука, трепереше човек. Вика, аз откак дойдех в Швеция, не съм се ядосал. Никой не ме е ядосал. Нема, човек не може да те ядоса там. А тук как да те... Как да не се ядосаш? Ти си караш колата и оля пред тебе. То от тук те засича, оля от тук, оля отзад свири. Двама те засичат и оля отзад свири. И как да не се ядосаш? Нещо, което един светец, свети Никодим. Свети Никодим, как се казваше? Светогорски, казва, от Светагор. На всеки въпрос има три отговора. Единия – да, другия – не, а третия – не знам. Когато християните отговарят, трябва да знаят какво отговарят, за да не лъжат. Ако знаят, трябва да кажат да. Ако не знаят, да кажат... Ако знаят, че не е, да кажат не. Но ако не знаят дали е да или не, трябва да кажат не знам. Това трябва да правим християните, ако не искате да лъжат. Защото ние разнасяме такива лъжи. Еди къде си станало, еди какво си станало, еди кой си, ама дали това е така, един Господ знае. Ама ти не вярваш, ето, при мен ми казват някой си, ама брат Петър Матинев. Трябва да ми го каже Господ или да го видя, аз вярвам, че Бог върши чудеса. Ама вярвам, че също има много лъжи пророци, това го казва Исус, не аз. Ще се върват много лъжи пророци, много лъжи учители. И апостол Петър казва, има лъжи пророци, ще има лъжи учители, които ще вмъкнат пагубни ереси между Божия народ. И те ги вмъкват, ето сега, вижте тази книга. Парислав, няма защо да го крием, той я разнася тази книга. Заповядвам, а това заповядваш. Какво заповядваш? Къде заповядваш? Къде заповядваш, ако ти не е даден власт? Заповядам да стана богат. Как ще заповядаш, станеш богат? Това, що не разсъждавам? С тия ереси и се завличаме и за това, това, което сънувах, че се намирам на Булина Ривада. Един граваден мъж, който прилича на брат Димитър Коричев, но млад, хубав, здрав, лицето прилича на него. Казах, може би е неговия ангел. И казва, ето той казва, почва ми политиката. В Божиите домове, Божий дом, присъства Бог. И там да не се говори за никаква политика, за нищо, което идва от света, защото е лъжа. Там да се говори върху Божието Слово, върху Божиите чудеса, върху Божиите съдби. Там да се говори това. И тия, които присъстват, да си дават сметка, че се намират в Божий дом. В Божий дом. Божий дом присъства Бог. В Божия дом присъства Бог. И ние може да си говорим, може да коментираме, но не може да внасяме ереси вътре, защото ще отговаряме, заразяваме. Исус казва, ако съблазниш един от тия малки, които вярват в мен, ако го съблазниш и той се отклони и погине, по-добре да ти върват под един камък и те фърлят море. По-добре, защото ще бъде страшно. Затова ви казвам, внимавайте с тия. Отваряме много хора, може би презират и се подиграват с Димчо. На Димчо му е дадена една дарба, която разкрива книгите, в които има лъжи. То отваря книгата, ето казвам ви, отваря една книга, Хитър Петър на сестра Фиданка от Кюстендил. Бог е и цари от алкохолизъм, от
тютюнопушене, беше 30 кг и целия здрава права. Има една книжка от това и казва, това не може да се чете. Погледни го. Гносни хули против света Богородица и против Исус Христос. Гносни хули. И това седи в библиотеката на... И при него отиваме при една сестра, която вика, всичко съм очистил. Всичко. Вика, пусти ми да взема една книга, да видя дали съм чистил. Абе, чуваш ли какво ти говоря, бе? Всичко съм изпърлил, от което е съмнито съм го изпърлил. И той посега изима една, един някакъв каталог от някаква галерия. Тя е ходила по света и си купила един от художеца на галерия. Отваря това каталога, отваря го и вътре Исус на кръста чисто гол. И вика, изпърлил си. Леле! Леле! А аз съм свидетел. Каза на амвона в Башо Киров. На кръста Исус е бил чисто гол. И тогава аз старувах един сън, че с него говорим, вървим по пазара. И отгоре слезна един ангел и е така, като го удари през устата, за тия думи го удари. Разбора се от драка. Бог го изцели после на белия дроб. Обаче и тази страви, леле, как? Ами не си прегледал, ама аз не съм ги прегледал. Длъжна си да ги прегледаш. Купуваш си каталог от Индия, каталог от Третаковската галерия, от Ермитажа, от Дрезденска галерия, от Париж там, кой беше Лувър. Купуваш си каталог и гледаш какво има вътре. Дяволи, рогати или някакви други. Какво като е Лувър? Какво като е Лувър? Очистете домовете си. Ама то се отнася и за мене. Ето казва ми. Прегледал съм си библиотеката. На това пък една до друга съм ги гледал всичко, какво гледал съм и на раклата там. И сънувам, че там на раквата седила един кръстосан и крака така по-турски, грозен, черен и там си пази книга. И аз почвам отново и намирам една книга «Живота на Исус Христос». Образа на Исус Христос, живота на Исус Христос и почвам да чета и вътре хули против Исус Христос. Хули против Исус Христос. Не знам кой за не, откъде е дошло. И така, огледайте се и не дайте ги по цена на тия работа. Защото поради тая причина имаме проблеми. Поради тия причини в домовете ни има неща, които са гнусни пред Господ. Ето, някаква сестра е сънувала, не е сънувала, имала е видение. Чук, домовете на християните. Излитат книги, чаши, някакви такива различни предмети и отиват в небето. И в целия град отиват в небето и се превръщат в едно животно. Тяло на бик, глава на свиня. Не в небето, а под небето. Под небето. И тя чува глас. Това са идолите на моите чада християните. Ето ги. Това са идолите. Златният телец и марсотията. И вътре го има в телевизора, има го в дисковете. Страшна съпротива има на християни, които не искат да изхвърлят тия дискове на... Хари Потър. На рок, какви бе? И Хари Потър. Които прославят Сатана. Луцифер от не знам кой е небето. Пеят на Луцифер и това им стои на християните в домовете. И когато му казваме, че ти го плата, дай ми го да го изсвърлиш, защото това ти носи проклятие. Нали, ние сме свидетели с това случай, едно момиче от Долно Камарци. Това момиче е психично болно. Не може да работи.
не може да дойде на себе си. И ние говорим, изфърли всички такива боклуци, очисти къщата си, ще дойдем и се молим за теб. Изчистих всичко. Идваме да се молим. Като отида на село, тя е в София. Като дойда да търса в София, тя е на село. Не се нареждат нещата. Не става. Оговорихме се в 5 часа да отиде с брат Димчо в Ботолечеве. Тръгваме в 5 часа. В 5:05 му се обажда неговия началник от Созопол. Тръгваме веднага за Созопол. Не става. И аз си се обаждам. Момиче, изгори тия книги, дето говорихме там. Изгоря ли? Ще ги изгора. Тук като не ги изгориш, не можеш да дойдеш. И тя си има две турби с тия книги, дето сме си говорили. Отива на поляната вечерта след 5-6 часа. Пали книгите. Изгара ги. И на Димчо шефа му се обажда от Созопол. Няма да идваш. Няма да идваш. Отидахме ние с него в дома им там. Майки вика, ай майки има проблем нещо, има стихове някакви такива. Вика ми, ти имаш проблем. Не, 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 не. Тя да се оправи. Тя да се оправи. За мене не е важно. Тя да се оправи. Молихме се за това момиче. Помолихме се, тази изгорела всички тия книги. Помолихме се. И ще отидо. Една молитва ще отидо. И аз вървам по улиците тук. По една улица. И от... Нито може да работи, нито за нищо не става. И изкача това момиче от една баричарница там. Чиже Петре, а, какво правиш бе? Здрава съм. Нормална съм. Започнах работа. Имам си и приятел. Ще дойдем на Голина Ривада. Викаме лата. Дойдоха на Голина Ривада с приятела си. Благодаря на Бога. Жива и здрава съм. Кога? Вапи изгорите. Иначе Господ се противи. Не може. Домовете ви има идоли. Запомнете какво ви говоря. Огледайте си домовете. Затова не ви върват нещата. Затова Господ мрази идолите на Израел. Идолите на Израел. Е, днес четах така пак за Еремия там говори. Ще ви благословя, това ще е направо, това ще е направо, обаче трябва да си очистите домовете от идолите. От идолите. А също така да немете идоли и човече. Еди кой си, нали, велик евангелизатор. Еди кой си, не знам кой си. Човек, човек. А това, берите това, което каза брат Антонин. Супермен. Човека Бог. Няма да става. Човека не става Бог. Ще стане? Внушението е да приемем антихрист. Да приемем тая лъжа на Ню Ейдж. Нали, че е християнство. Че си безсмъртен. Разбираш ли? Това е центъра на всичко. Да, и си безсмъртен на всичко. Си безсмъртен. Да, всички са срещу теб, обаче ти винаги да вземеш, защото си... Че можеш да станеш безсмъртен, като се починиш на антихрист. Там ми има... Защо това е междуто Господа, между другото, в някои от тези индийски религии също се проповядва, че човека е безсмъртен. Човека се превръща... Чрез прераждане, да. Той е безсмъртен. Личността е безсмърт. Измърната на прераждане. Ама само, че къде ще се събуди. Нали, там многото прераждане и вече стане Бог. Същата история ще стане Бог. Говорите и за изкуствен интелект, който създава съвършенство и едва ли не изкуствен интелект, че... Изкуственият интелект е писано и за него, че ще проговори, нали, и той ще проговори, за да му се поклонят. И така, не се кланяйте на супермени, на супербой, на супергърл. Не им се кланяйте, това е лъжа, нема супер. Гледам по телевизията, се карат едни родители на учител, някоя гимназия там. Техната дъщеря имала по всичко шестица, но по един предмет имала четворка. И те дошли и се карат там.
И те казват, не може нашата дъщеря, супергърл, тя е не знам какво, тя трябва. Директор, ама не може би, госпожо, той не може един човек да бъде по всичко, по всичко да бъде първо. Но на мене са ми говорили, когато бях ученик, вие трябва във всичко да бъдете първи. Как ще бъдем първи, бе? Как ще стане аз да бъда във всичко първо? Но не може, това е лъжа. А Библията, единия е крак, другия е ръка, третия око, четвъртия око и всички вие сте църква. А това е лъжата на Антихриста. Всичко, във всичко първо. Антихрист ще бъде във всичко първо. А към какво води това? Към гордост. Да. Към гордост. Да. Към грех. Към падане. Падение. Искам и аз нещо да кажа. Не, да кажа нещо. Искам да благодаря на Господ за милостта, която проявява към мен грешната. На по-миналото молитвено събрание се молите за мен, че не можем да спя. Вече започнах да спя, нали? Предимно през нощта, нали, спя. Но се оплаквам от едно постоянно мъчително главоболие много години, което в тази част на главата вие сте идвали в къщи, нали? Да. С Димчо, с Христос сте идвали, два пъти от дома сте идвали, нали? Но продължава, усещам нещо се на събралото цялото ми глава, нещо обяснихте, за какво обяснявате, нещо като пяна, нещо, което и постоянно не се чувствам добре, нали, от това главоболие. Искам така също и да благодаря на всички, които отправят най-искрени сърдечни молитви към Господ за моето изцеление и бъдете живи и здрави и бъдете благословени. Амин. Амин. Господ, че те и Церино трябва да намалиш с разговорите по телефона. Разговори? А? Имаш ли телефон? Не. Защо? Трябва да взаря ми се обади и помоли да благодаря от Нейно име и на Криси и да прославиме Бога, защото Васил, нали, нейният съпруг, да, изследването му е показало, че няма нищо раково, някакво възпаление на панкреас и трябва да се възстанови. Слава Бога! Алелуя! Слава Бога! И ако може, извинявайте за майка ми, да се помолиме за артрит и остеопороза, да не се махне. Колко са тук? Добре. Добре. Да се молим. Радваме се за Васил, че нема ракови образования. Има лой само възпаление на панкреас. Брат Петре, Теди пак е, смисъл има хрема, подигва някакъв лекар, той предписа някакви неща, обаче те е нещо пак от 37, днеска 37 е едно. 10 дни го лекуваме и днеска пак изтърпава. На вируса. Не е вирус, но казаха даже алергичен ринит и аз мисля, че това е някакво демон, защото и аз имам алергия и към него той е вчера. Знаеш, ми това, този род не гледа без пости молитва, че в ръцето не може да ли те. Постоянно. 37-30. Постоянно днеска беше спаднала, имаше температура спадна, добре беше. Това е 10-ти ден вече колко лекар. Да, честно, аз те кинете до 7 годишна възраст, не бил болен от ангина. Не знам, какво е проклятие е било. И след това крепи. Какво е? Не мога. Не знам. Ще се молим и за него, но може би има значение и за калката, и как го гледате, как го държите, как го храните, нали, всеко нещо си има значение. Всеко нещо си има значение. Гледайте ги тия ромчетата, голи боси, търчат и се закаляват. Да, се закаляват. Сега, аз си знам, може, и тя знае какво е било за село. Цело лето сме боси. Нема джапанки, нема търволи, нема нищо. Бос на табан. И тук някое дете, забие някой пирог или някой е такова, някой трън. На някой трън. И тиска го и край. Нито са ми били там, как се казва, тесаро. И се закаляват лицата.
сега ги пазят като винковател, да не цъкат, да не... Други пък ги слагат на прозореца, за да може да се закълат, а то не може да се закали, то не става. Нали, аз знам, наши сестри, закалявам си, вика бебето. Как го закалят? Зимата отворила прозореца и го сложила там. Абе, така ли се закаляват и ще просудиш детето, бе? То се закалява летото, лека по лека. Закалявам си, вика бебето. Ама има разни такива, нали, рецепти за закалки, рецепти за храни, рецепти за... И тия рецепти за храни. Има една единствена рецепта, за която директора на Пирогов каза да се съобразяваме. Моля? Добре, добре. Само да кажа това. Рецептата се казва: яш това, което ти се яде. Не яш това, което не ти се яде. Организъмът не го иска, а ти тъпчеш и тровиш организъм. Не го яш. И тогава друг, те беха 3-4 директори на тая, на Александровска. Вика, не, на децата не трябва да се дава сол. А той му вика: може ли да ти дам една бучка сол да я дадеш на сина ти да я изедеш? А може ли да изеде? Е, нема да я изеде. Нема да я изеде, бе. Как ще изеде една бучка сол? И това вика една измама. Не дейте да ядете никаква сол. Ама то организъм си има нужда от сол. И тогава се разбалансира организъма, като разни такива диети следваме. Верно е, ако имаш проблеми с глъчката или там, или с това, ще се съобразяваш с нещо. Не за всички. Така пише Библията. Не всичко е полезно за всички. Изследвай кое е полезно и кое е вредно за тялото си и за душата ти и не го приемай. В Исус Син Сираков, тук в Библията го пише. И не го приемай. За един е полезно ябълката, за друг не е полезна, за друг е полезна крушта, за друг не е. Нали знаете, за бъбреците, сини сни, сиви домати, такива, какво беше, боб дори, светен боб. Всичко това е вредно за бъбрец, за некои хора, които имат възпалени, които имат проблем. За други са полезни, точно тия неща са полезни. Кажете сега си. Искам да попитам, когато в къщата има книги на други хора, не мои, как да ги изчистя? Аз не мога на сила да взема на човека книги и да ги изхвърля. Ама ти я чисти тия книги? Да, аз бившия ми съпруг. Съпруга ли? Бившия. А, що ме биш може? Е, не май, как той живее там, аз не мога, той ще го убие, ако не ги взема книгите и да му ги изхвърля. Не всички книги. Ама заедно с вас живее, така ли? При вас живе? Да, живеем в един апартамент. Е, това е друго. Аз мисля, че той ви е напуснал и ви остава. Да, напуснал, но живее в моя апартамент. И книгите са там, няма как да ги спъра. Те са за нацизъм, за политика, все такива неща. Е, за медицина, вижте сега. Не медицина, медицина отделно си има, има за нацизъм, казвам. А, нацизъм? Да, за политика. Е, не може. Нека си да са си в неговата стая. Ето е. Това апартамента не е корект. Той е малък. Пренасяш му библиотеката и му казвай, ми си библиотеката. Ама това не е ли беззаконие да са разнапуснати и да живеят да? И те не живеят да. Те са квартира. Няма къде да живеят. Това е много важно. Те са квартиранти, но не може се строго в домовете нацизъм, комунизъм. Не става. Ето, имаме едно момиче, което има проблеми с здравето и аз я видели, че тя държи един картон такъв, нали? А я виждам в гръб и чувам глас. Да изхвърли от дома си портрета на този диктатор Сталин. Ако не го изхвърли, не се получава интерес. На всички диктатори у нас имаме снимки, не само на Сталин, на всички. И слушайте, а аз имах първа бъркочетка, нашите майки са сестри.
Тази моя първа братовчетка се казваше Ана. Тя се разболя от рак. Появи се едно образование на крака, на десния крак. Професор Киров каза, че това образование е много страшен рак и за около един месец едва ли ще издържи. И аз отидах да се помоля за нея. И като се молих за кака ми Ана, чувам, мазето има портрети на Ленин. Ако не ги свърли, няма да бъде и царен. Аз съм болна непрекъснато. Няма да бъде и царен. И тя ми казва, вярно е, моя зет, моя та зет на дъщеря и мъж е доцент в ВМИ Ленин. И е вземал там портретите и ги е сложил в мазето. На редута живе. Какво? И свърли тия портрети, защото Господ каза, че няма, докато Ленин в мазето няма да те изцели. Няма да ти изцели, разбери. Тя беше, ходеше в ново поколение. Сега сестрите от ново поколение правим верижен пост. Верижен пост, ще се молиме пешко и ще види, че Бог ще ми изцели. И след един месец моята първа братовчетка си замина. Замина си. Портретите на Ленин, Бог каза, си изсвърлят от мазето. Защо не може да ги изсвърлят? Ма те са назетни. Ма ще извикаш зетни и ще му кажа, синко, вземи ги тия портрети и си ги сложи в апартамента. А тя не е удобна. Нали? От неудобство. Много деликатност. Най-големият грах на християните се нарича неудобство. Неудобство. Разбирам ви, ето имаше едно момче, което баща му пък е такъв даровист, той има такава литература. Молиме се, Бог да го бронира, да го пази от тия нечистици. Господ знае, че ти не ги одобряваш тия нацистски или комунистически лъжи и избави, защото и нацисти, и комунисти, и масони, задачата е най-съща. Антихрист. Целта е най-съща. Антихрист, човек е Бог. Нали знаете там на Веселин Андреев, когато полицая го бил там, партизанин и къп е, и той не се предал, али вече е умрял, полицая казал, не, човек, а желязо, а мъртви е отговорил, не, комунист, значи повече от желязо. И това, това се тълпява на хората. Че това е свърх човека. Това е свърх човек. И много хора го приемат и се стараят и са готови да умират и умират за тия идеи. Колко народ е измрял за Хитлер? Колко народ е измрял за Ленин? Умират, но точно това е духа на антихриста. И затова си очистете домовете. Ако искате да имате успех. Закъсняхме много, но трябва да ви кажа, че оние, които имате превоз, това ви е лесно. Колко е сега? 9? А, 8,5. 8,35. Да. Ние си събирахме Първа евангелска църква и почвахме от 2 часа и свършвахме в 1 часа през нощта. И си говорихме така и се молихме една молитва. Второ, пак има ли въпроси? И така нещата се раз... нищваха, а не ставахме с капаци, нали, така ти казват тук, тая доктрина е такава, това трябва да изпълняваш, тук е устава такъв, тук е канона такъв и този канон те ограничава и ти не си християнин. Ти вече не си християнин. Нали, уставите са идоли. Ето, канона става идол. Сега извинявам се за Бог. Да ми прости, че ето на нашия патриарх, когато беше болен Йоан Павел II, попита журналистите, кой беше митрополит. Да. Ваше преосвещенство, бихте ли се помолили за Йоан Павел II, защото е тежко болен? Не мога да се помоля. Защо? Защото канона не позволява. Как канона не позволява? Исус казва, молете се за враговете. Да. Бабата враг ли ви е? Не, не ми е враг. Вика, ама канона не позволява. Да. Вие разбирате ли канона какво е? Идол.
Канона не позволява. Исус казва, моли си за врага си, канона не позволява. Канона е оправдание. Канона е. За слабост. А то е имало директива. Нали? Отгоре, няма да се молите за това, няма да се молите за това. Нали, митрополит Николай не иска да го приеме. Митрополит Николай. Ми той ще отговаря, всеки ще отговаря. Една благодарност и може би благодарността е за това, че Господ ни променя явно и с наше желание и с воля, защото свободната воля на човека Господ е зачита. Като се събирахме в дружба, имаше един период, помня го добре, в който имаше хора, сега те не са тук, които почваха да се молят, когато ти започваш да се молиш, и те нещо си бърбореха в този момент. Това нещо престана, защото всички с тези думи, с които той се моли, всички са съгласни и едновременно с това се молят с тия думи. Ако кажете амин. Това е смисъла на общата молитва. Да. И молбата ми е наистина така да поддържаме този дух, защото това е общността и това е църквата. А всеки по някакъв начин, уж събране на едно място, но всеки по някакъв начин, ако си бърбори и мисълта му е взета с нещо друго, означава, че нямаме обща молитва и не сме в една общност, едно тяло Христово. И не се изпълнява, няма отговор, защото в Матей 18:19 пише, ако двама души... Ай да бе, говорим за съгласие, да, говорим за общност. И са единомислени, и са единодушни. А иначе ставаме многодушни, многомислени и наистина става и нали аз забелезам, че тия хора, които когато се молят за тях и те си нещо бърборят, сами си се молят и се получават съвели. Разбирате ли какво става? Той трябва това, което аз казвам. Господи, прости греховете на Панчо. И той трябва да каже амин. Или да каже да, Господ. И цариво, да, Господ. Амин. Да, Господ. А той си говори нещо друго. Има комуникация. И не се получава. Не се получава, защото ние вече двамата не сме съгласни. Това, дето се моли, това, за което се моли, те двамата не са съгласни. Нали? Това ви го казвам от опит. Абе, много хора се оплакват от някаква алергия, нещо се получава по гърбовете, по краката, по коремната област, по някаква алергия, някаква нещо, отрови ли има, някакви вируси ли са, демони ли са да нападат вярващите, Господ да ни защити. Господи, слава да бъде на името Ти, горят ни сърцата, когато говорим за Твоите съдби, за Твоето Слово, за Твоята власт, за всичко това, което Ти си дал на църквата. И ние Те молим да ни опазиш от всякакво отклонение, нито наляво, нито надясно, както си казал, Отче Свети и праведен на Исус Навин, не се отклонявай нито наляво, нито надясно, за да имаш добър успех. Амин. Където и да отидеш. Също и ние не бива да се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но да се държиме за Твоето вечно Слово, за това, което Ти си казал, защото в Твоите думи има дух и живот, а в думите на човеците има философии, човешки мъдрования, от които ние нямаме полза. Молиме Те, Твоите думи да се вселяват в нашите сърца и умове, да се запечатват по умовете ни и Те молиме, Души Святи, във време на нужда припомни ни Божието Слово, да го употребяваме като остър меч срещу противника. Помогни ни, Господи, да не сваляме никога шлема на спасението от главите си и да не се съмняваме, че Ти си умрал за нас. Да не се съмняваме, че Ти си пролил кръвта си за всеки един от нас, който изповядва името Ти, който вярва в Теб и в онзи, който Те е пратил,
Има този шлем на главата си. Слава да бъде името ти. Алилуя! Молиме те, Боже, помогни ни да се облечеме в бронята на правдата и да не се церемониме с земни величия, когато говорят лъжа, но да говорим истината. Истината ще ни държи свободни и бронята на правдата, истината ще ни пази от всяка стрела на лукавия. Помогни ни да се препашеме с пояса на истината, Господи, и винаги навсякъде да държиме за тая Твоя истина и да не се съгласяваме с никакъв компромис на Божието Слово. Помогни ни винаги, когато имаме проблеми, да грабнем щита на вярата и всички нажежени стрели да бъдат изгорени, отбити, унищожени в този щит. И нито една стрела на лукавия да не докосва нито умовете ни, нито сърцата ни, нито душите ни, нито духовете ни, нито домовете ни. Господи, помогни ни да очистим домовете си от всичко това, което не ти е угодно. Сигурен съм, че има неща и в моя дом, които не са ти угодни. Помогни ми да очиста дома си. Слава да бъде на името ти. Господи, накрая помогни ни да вземем меча на духа. Духа, който е Божието Слово и да воюваме с Божието Слово. Не с наши умозаключения, не с наши думи, но с Божието Слово да атакуваме противника. И да се обуваме в готовност да благовестим мира, защото само миротворците ще се наречат синове Божии. Оние, които разнасят вражди, които настройват едни срещу други, християни, човеци, ние знаеме, че те са слуги на противника, който си е поставил задачата разделяй християните и ги владей. Господи, ние изповядваме и те молиме да благословиш всички православни и инославни християни, да благословиш всички евангелски християни, да благословиш и помилваш всички католически християни и всички, които изповядват името Христово. Алилуя! Слава да бъде на името ти, Господи, благослови всички Твои люди по лицето на целия свят. Молиме те, помогни ни да бъдем едно в Христа Исуса. Слава да бъде на името ти, ония, които ни разделят. Моля те, помогни ги да не им се кланяме и да не ги считаме за наши ръководители и братя, които ни настройват против християните от други вероисповедания. Слава да бъде на името ти. Бъди с нас и ръководи ни сега мини от глава на глава, от сърце на сърце и изцерява. Изцерява и премахай, унищожавай вируси и бактерии, грипни вируси и бактерии да измрат в телата ни, в домовете ни, да бъдат очистени. Молиме те, Господи, да благословиш това детенце Теодор и да го изцериш съвършено. Моля те да развържеш и да го освободиш от всеки болестен наследствен дух. В името на Исус да се разпръснат всички врагове на Исус от духа, душата и тялото на това детенце. Господи, умий го с Твоята кръв и защити го с броните на Святия Божий Дух. Молиме те за тази жена, която е болна и не може да става и да ходи. И майка, и бете ги благослови и помилвай. Молиме те, Господи, за дома на брат Панчо, на брат Христо, на брат Панталей, на брат Иво, на брат Кирил. Господи, молиме те за страт Светанка, молиме те за страт Светла и цари главата й. И цари я съвършено, не и нейния дом очисти от всяко зло. Молиме те за брат Иван и за целия му дом и род. Молиме те за брат Васил и целия му дом и род. Господи, благослови брат Ясен и целия му дом. Майка му благослови и цария от кокса, артрозата и цария. Ставите и костите и да престанат болките в тялото. И молиме те за сестра Иванка, Господи,
и цари ръцете й, и цари стомаха й, премахни болките в коремната област и дай мир и спокойствие в душата й. Господи, помилвай брат Ради, развържи го, освободи го съвършено от всеки порок и от всеки грех. Господи, брат Георги, сестра Теменушка, помилвай, молим те за Петя, доведи я до спасително покаяние, придай вяра, посятото в нея семе вяра да поникне, да покълне и да даде изобилен плод за вечен живот. Слава да бъде името ти, молим те за нашите роднини по плод. Господи, помилвай ги, благослови ги, привличай ги към себе си. Молим те за нашите сънародници, българите по целия свят, там където са странници в чужди страни, помагай им. Молим те за брат Йордан в Швеция, за брат Георги в Финландия, за брат Яни, за Райни и Сашка в Канада, алилуя, за Боби в Съединените щати, за брат Методи и двете му дъщери в щатите. Господи, молим те за Йорданка и Ева, за всички наши брати и сестри в Лион, които се познаваме и с които се забравихме, но ти не си ни забравил, за брат Жак и целият му дом и род. Молиме те, Господи, смени се за нашите брати и сестри по лицето на целия свят. Бъди с тях, тия, които ни чуват и ни слушат, алилуя, защото има мнозина, които ни слушат. Господи, там където са, когато ни слушат, в същия момент ги докосвай до сърцата им, до телата им, душите им. Променяй ги, води ги към спасително покаяние. Укрепай здравето и силите им. Молим те за този надбраст от Австрия. Милчо, докосни го, развържи го, освободи го от бесовете, развържи го и пусти го на свобода. Милост и за Венцислав, Господи, благодарим и ти си го развързал и те молим за защита. Помогни им да си намерят другарки, да се оженят и да създадат християнски семейства. Молим ти за брат Сашо от Горна Оряховица. Чуй молитвите ни, Господи. Ако е Твоята воля да се намери другарка в живота и да създаде едно прекрасно християнско семейство, благослови брат Мариус и другите брати и сестри в Горна Оряховица. Молим те, Господи, за сестра Лиляна, Димитровград, съвършено и царение на духа, душата и тялото й. Слава да бъде на името ти, съвършено и царение на духа, душата и тялото на Лиляна. Господи, вярвам, че ти прости греховете и записа името й в книгата на вечния живот. Да, Сина Давидо, смили се за Руса, Харманли и целият дом и род. Слава да бъде на името ти. Молим те за сестра Пенка. Господи, молим те за брат Ясен във Варна. Молим те за Калинка в Балчек и цари ставите й, костите й, ръцете й, и цари цялото й тяло, и цари ума на мъжа Йосиф. Господи, и цари ума на Йосиф и възстанови здравето и силите му. Молим те за сина и за дъщеря и за внуците й, защити ги, опази ги от магиосниците. Сине Давидо, смили се и на тая жена. Свекървата там на дъщеря и се занимава с окултизъм и магиосничество. Докара я до покаяние. Смили се, Господи, и за този наш брат, който баща му е окултист и дановис. Бронирай го срещу силите на лъже пророчествата на окултните духове и запази духа, душата и тялото му. Молим ти за стра Елия и цари хранопровода й, и цари щитовидната жлеза. Господи, помилвай Лора и майки. Молиме те, Господи, за Емилия. Молиме те и за Кристина и Емилия. Молиме те за стара Розалия и Криси. Господи, помилвай ги. Молиме те за Васил, съпругът на
Сестра Розалия, изцели го съвършенно да се върне в семейството си. Господи, помилвай го. Слава да бъде името ти. Ето, лекарите казват, че няма ракови образования. Ние вярваме, че може да е имало, но сега няма и няма да има, защото ти си ги унищожил. Слава да бъде името ти. Благодариме ти. Отново те молиме за светла. Дай съвършен си сън. И спокоен сън, и ден ми нощен да спи спокойно, когато молим те, Господи, за Йонка и майка и помогни им да си намерят квартира. Благодарим ти, че Роси си е намерила работа. Благослови всички ония, които имат нужда да работят, защото така е волята ти. Молим те за Бойка и цари бъбреците и цари тялото й. Дай съвършено здраве и промисли за нея, за работа. Господи, помилвай я. Благослови ни, помилвай ни. Бъди с нас. Благослови брат Божидар. Бъди с него, потребявай го на Божията нива. Господи, слава Тебе! Молим те за всеки един от нас по-отделно. Докосни ни, благослови ни и цари ни. Слава да бъде на името Ти! Имаме нужда от Твоята сила за изцеление. Молим Те да ни ръководиш и този въпрос, който брат Христо постави за властта, която си дал на църквата, защото църквата е дезертирала от своята власт. Тя има власт на цялата сила на врага, но се е поклонила до голяма степен на духа на Антихриста и на антихристите и не смее да използва властта си. Сине Давидо, смили се на Твоята църква и запази я в чистота и святост и откупи я, Ти си я купил със своята кръв, Господи. Моля Те, продадената българска църква да бъде откупена от Тебе, Исусе, и да бъде прославена в България, да се прослави името Господне в България, да се обръщат хиляди души, да се каят, да се прибавят към спасяващите се, имената им да бъдат записвани в вечната книга на небето. Слава да бъде на името Ти. Сега всички заедно желаем да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, да се молим и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не веди нас в изкушение, но избави нас от неправия, защото е Твое царство и живота и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един от същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Светия и Дева Мария и стана човек и бе растна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погреба и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Дух Светия, Господа, живо творящия,
който дозай хората, когато се поклоним и го славим, наравно с Твоя Сина и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Казвам. За тези, за Теодор. Нали, лусите като некои такива се запарят лоси, като убият некои елен и му отлагат тук така част от главата и с рога. Виждам такова нещо, само че е една черна крава. Само че? Да, крава, черна крава с рога. Рога на крава. Ама това е част от него, да заскачам. Значи тези двама души, един от Австрия, нека не така високо виждам, е като то кръка така на Вито, ама то като змия е една глава така отворена. Какво като? Змия на Вито, така високо и с отворена уста така стои. Трябва да се макне, докато се макне, бяш. За Василна сестра Розария. Миналия път, като се молихме, аз виждам едно квадратно, готово скопче. Това са старите звънци. Това е едно, като ключ. Те е ключ, само че това е копче. Бялото на нещо. Един черен пръст се опитва, не видях дали го натиснали. Не. Сега виждам същото, само че една ръка в една тя черната ръка и я дърпа от копчето. Не знам, това като сигнал ли... Се молихме да бъде ли опериран или да не бъде опериран панкреаса. И явно няма да бъде упорен. Защото ръката е дърпната. Кой я е дърпал Господ? Дърпа е друга ръка, така здрава, не е бяла, но дърпа та черната ръка. И още едно виждам за Божидар. Една самобръсначка така, ама не виждам пяна. Това виждам, това казвам. Да се обърсам. Така, за различните части на Божието всеоръжие, за които се моли, виждам един брониран войник с всичките части, обаче в ръката си държи и Библията, която обяснява тия части. Вместо меч. Така. Слугите на противника да бъдат... Разкрити, да. Се казва, че няма да устоят в съда. Да бъдат благословени християните от всички деноминации. Виждам едно бяло цвете, подобно на маргаритка, на зелена морава. За Теодор. Виждам една футболна топка, която стои на игрище. Спорт, гимнастика. Трябва да прави гимнастика още в малък. Да тича, да скача. Много не му се излиза нещо навън да играе. Не обича въобще да тича и да играе с децата. Да, вчера ми иска да излезна навън. Да, вече вдигаш и почваш така, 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 така. Не, той може да ходи в зала. Има спортни зали, може и в зала да ходи. Да, бе, може, ама... Да, то детето, ако не играе на мънка след за сестра Светла, която има проблеми с главата. Значи виждам, че си е сложила една шапка червена, с козирка такава. Спортна шапка. С козирка. Не знам, червеният цвят е символна истина, ама и още нещо. Ами си член на партията. Не. Или симпатизан? А? Да не е симпатизан. А, симпатизан. Оттек ли гласуваш? Обеч. Зарикна. За братята и сестрите от чужбина.
да бъдат благословени. Чувам песента "Ти имам чудна благодат, спасителна за мен". Ще бъдат благословени. И за Антонио се отнася. Аз не чух нещо. Умът ми е някъде друга, да не чух колко. Чужденците ще бъдат благословени. Те се грижат за своите близки тук в България, няма как да бъдат, да не бъдат благословени. За семейството на сестра Розалия виждам един делфин да плува. Добре, делфина, приятел на човека, дай Боже да е ангел. За Роси и за Йонг. За проблемите им виждам едно пиано, което е с отворен капак и се вижда клавиатурата, ама само това виждам. Не се вижда пианист да свири. И това е. По-малко трябва да приказвам. За брат Петре, за Теодор, гледам един боксер и той така прави там. Ами да, почвай да го учи. Да тори се напиша, една круша му купи и той да я боска. Да тренира. За Светла, за главоболието, защото се молихме два пъти за нея, нали така? За главоболието виждам един крокодил захапал една огромна змия като анаконда или нещо такова, захапал и откъм главата. Това за главоболието. А после, като се молихме за друго нещо за нея, едно слънце, нарисувано както го рисуват за децата, нали? Едно слънчице, усмихнато и една ръка с тъмен молив за дръска слънцето. Идват ти съмнения. Тия съмнения не са твои, те идват от лукавия. Дали няма да се оправиш, така ще бъдеш, няма да мога да спиш, а ти виждаш, че почва да спиш. От малко и съмнения. Настърваме. Друг има ли? Да, само кажи, да допълна, червена шапка ли се даде? Да. Да. А ти миналия път ми каза, че мъжът ти е ЦСК, а преди това, да, преди това на брат Христо и на брат Панчо се даде, че е петолъчка. А на ЦСК знака е петолъчка. Да. Така, значи шапката е на главата на жената, което е де факто мъжа. А мъжът е от ЦСК и има петолъчки. Ако искаш да обясниш за петолъчките по-подробно малко. Да. Обяснявам. Сега, огледай си къща, може да имаш книги. Ти може да ти кажа, аз не ги признам, но може да имаш книги. Такива, петолъчки. Книги, в които се рекламира масонската ложа, в които се рекламира Иштар магиосницата. Може да имаш магиоснически книги. Нещо огледайте, седнете, намерете време, малко по малко, очистете домовете. Има нещо след като се казва един път, два пъти, три пъти, значи има нещо дома. И то, това нещо не само те ще те води, то ще те може и децата ти и целият ти дом. То стои там и казва, аз съм ви казал, извинявам, че ви задържам. Как става, нали? Крат Русинов казваше на време. Той е имал някакъв сън, че дявола влиза в дома му и казал, бъд, махай се тук. И той казал, абе не ме го, аз тук само един перон искам да забия. И запил един перон на стената. И си свалил шапката, сложил на стената и седнал на перон. И той казал, бъд, напускай къщата. Нема да напуста. Защо? Аз си пан за перон. Аз си пан на шапката. И той кара един пирон в библиотеката ни и дявола си влиза и го гориме там и го ръсиме със светена вода или правиме нещо, но той седи там и вика, тоя пирон е мой. Има нещо в къщата, ти разбери. Аз не между другото, е, и тук да погледнем и вътре има една икона на Света Богородица. Има звезда, не е,
има звезда и антихристът какво прави? Подмяна. Петолъчката не е звезда, разберете го. Това не може да бъде символ по никакъв начин ни на небесно тяло, ни на Божие благословение. Обаче ни внушават и включително и покрай Рождество Христово и на други места, било звезда, нали? Това слагат ги тук и там за символ на нещо си, на победа, на някакви такива. Ако имате такива звезди, това трите звезди на Света Богородица означава съвършена власт на челото и на двете рамена. Обаче звезди, не петолъчки. Ако са петолъчки, това са писани и рисувани от Антихрист. Това се изопачава нарочно, се прави, за да може да се освети. Звездата е с много лъчи, много, така, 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 така. Да, и те са петолъчни, не са звезди. Това се е на то на детските неща. На всички са детски дрехи, на дрехите, на обувки и всичко. И си го звезди, Ама като погледнеш звездата горе в небето не е петолъчка. Вие виждате колко лъчи. Поставя Свети Петър, елхата има горе с много лъчи. Звезда. Обаче на алхите, сега на Рождество ще видите, че и тук в общината ще сложат петолъчки. Обаче погледнете елхите, в Америка няма петолъчки. Е, папата като чете това нещо, папата като чете на Урбане, дават елхата. Да видят каква звезда е сложена. Къде? В Свети Петър в Италия. На Свети Петър. Рим. Във Франция посетиха една църква по Рождество Христово и елхата беше украсена с петолъчки и то обърнати. А, още по-лъчно. Двата лъча нагоре. Обърната петолъчка. Това е надолу. Двата лъча нагоре. Е, това се прави обичане. Грешна знаеш, не е грешка, да не се е още по-лъчно. Те го знаят. Човек си има някакво друго учение, си го държи в сърцето и каже, то Петър, кой е то Петър? Кой ще го слуша в него? Нали не ме слушайте ме? Какво казва Петър, не е важно. Какво казва Божието Слово е много важно. Защото дали го казва Петър, дали Панчо, дали Антонио, то е Слово Божие. Нема кой ще да го казва. То е важно. А мнение е хилен, нали, аз съм ви казал това. 2 милиарда християни има на планетата, 2 милиарда мнения може да има. Но едно е мнението, което е верно на Божието Слово. Светле, ти някога да не си се занимава с автоматично писане или рисуване. Автоматично? Еми, взимаш един хвитал, слагаш на това и ръката ти почва да пише. Значи, много отдавна, аз съм работила иначе в Кремиковци, нали, на терминал, но много отдавна обичах, и, като видя някоя картина, също рисувах преди. Гледам нещо, картината и го рисувам. Да рисуваш може, но това е съвсем друго. Това съм правила. Аз съм говорил с художници. И обикновено художниците го правят. Те взимат четката и не гледат да рисуват. А си остава четката върху картона. И тя започва сама да рисува. И като занесе тази картина, космическо излъчване. А то не е към боклука, но е космическо излъчване. И това се казва автоматично рисуване. А то е демон. Да не би ти да си го правил. Питате. Не гледам нещо. Ти прерисуваш, не е това. Това е другата рисува. Моя автоматично или автоматично писане.
Защото България стана заразил с тази логинова, дето автоматично писане и написва, че в Царичина е Адам, там е заровен и роват там полковници и майори да го търсят. Изкопаха една дупка, той се ми се вирва. Добре, да се изправим. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти за тази вечер. Благослови ни сега да се приберем живи и здрави по домовете си. Алелуя! Подари ни, молим те, мирен и здравословен сън, ако е волята ти, говори ни на сън и в нощно видение, защото слугите и слугините ти слушат, помогни ни да се държиме здраво към Божието Слово. Господи, и да приемаме, да вярваме и да изповядваме, че не е имало, няма да има никога друг Спасител, освен Господ Исус Христос. На Тебе уповаваме, на Тебе се кланяме, Свята Тройца и сега. Благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас, с всичките ни домове, с всичките ни родове, с българите в чужбина, с българите в България, с църквата на това място и с църквата на Господ Исус Христос на всяко място в този град и в цялата ни страна и в целия свят от сега и до века. Амин. По нови срещи.